Wow. Колелото ми е дадено от Перокио. Кой не вари ли? Тук да бях хренал, нямаш де. То тук няма път вече. То е яко забатача. Да, тук вече караем. Предния път поне карахме. Това си блока. До тук ли бях? Много е важно, освен колелото и якито да ти е дадено от приятел. Да си го намерил на улицата. Всичко трябва да ти е дадено от приятел. Защото иначе почваш да плачеш. Топ. Почвам да карам, бате. Тя спирачката ще научи да спира отдолу. Голям грайфер, човек. То отдолу няма цимента. Мали! Тук беше бай дълбоко.